Давидовият псалтир – молитвен стон на човешкото сърце. Най-широко разпространената и с най-голямо влияние в християнския свят книга от Светата Библия е Псалтирът. Неговата популярност се дължи на обстоятелството, че, като свещено поетично писание, той се използва в богослужението и е любимо религиозно четиво, което извисява духа. Думата псалтир е гръцка и означава голям, старинен, многострунен инструмент, древна арфа. Така започнал да се нарича през библейската епоха сборникът с религиозни химни, които се пеели в струнен съпровод. Този високопоетичен сборник първоначално се наричал Книга на хвалебните песни и винаги се свързвал с необикновен даровитата библейска личност на свети пророк и цар Давид от 10 век преди Рождество Христово. Тук че царственият Давид, собствено име, което в превод означава възлюбен от Бога, имал изключителни заслуги за обогатяването на старозаветния сборник или канон с ново, боговдъхновено творчество, а именно псалмите. По негово време, както и при царуването на сина му, премъдрия Соломон, библейската еврейска книжнина изживява своя златен век. Появяват се свещени книги от различни литературни жанрове, религиозна лирика, химни, притчи, т.е. поучителни по съдържание мъдрости. Щедро се разгръща силният поетичен дар на псалмопевеца Давид, който като цар-меценат, покровител на духовните, литературните и музикалните занимания, образувал и ръководил религиозно-писателско общество, съставено от Асаф, Еман, Етам, Идитун и Кореевите синове, имена засвидетелствани в надписите на отделни псалми. Всичките 151 псалми от православната Библия дишат богат заряд от възвишени религиозни идеи. Те предлагат мощна изява на вярата в единия Бог, който е творец и промислител на всичко съществуващо, който е и небесен покровител на човешкия род. Например, псалми 8, 23, 103. Божия грижа и ангелска закрила над праведника, например 1 и 90. Трогателни акорди на каещото се сърце на грешника, който се надява единствено на Божията всеопрощаваща любов. Любов, която поглъща всеки човешки грях. Например, Псалом 50. Възхвала на Божието величие. Поредицата псалми от 145 до 150. Силни молитвени стонове на устремение към живия Бог човек. Например, 41, 69, 141, 142. В тази поредица с особена сила се открояват царските псалми, като 2, 19, 20 и други, които възвеличават библейския идеал за царското служение, подчинено на Бога, небесният цар над царете. Изключително важно място заемат месианските псалми, като 15, 21, 29 и други, които предвещават страдалния образ и изкупителното дело на Богочовека Господ Иисус Христос. Господи,
Псалмите имат основно значение за пълнокръвния живот на християнската църква, съгласно апостол Павловия завет. Изпълвайте се с дух, като се назидавате сами с псалми и славословия, и с песни духовни, пеейки и възпявайки в сърцата си Господа. Затова псалмите се четат най-вече при вечерното богослужение, това е предначинателният псалом 103, и през време на утренната, това е шестопсалмието. Тук звучи като нравствен урок пасажът от псалом 102. Дните на човека са като трева, като полски цвят, тъй цъфти той. Понесе се над него вятърът и няма го, и мястото му вече го не познава. Тази справедлива библейска отсъда за скоропреходността и празността на човешкия живот без Бога, живот, който има смисъл само чрез вярата в Бога, намира продължението си в светоотеческите размисли на свети Ефрем Сирин, в неговия подражателен псалтир. Дните текат и отлитат, часовете бягат и не спират. Бог е определил мярката на всеки човешки живот. Дните разоряват твоя живот, часовете подкопават зданието му, и ти бързаш към края си, защото ти си пара. В този смисъл и апостолът съветва: гледайте колко внимателно трябва да постъпвате, не като неразумни, а като мъдри, като скъпите времето, защото дните са лукави. Затова не дейте бива неразсъдливи, а разпознавайте, що е воля Божия. Силно е въздействието на Давидовия псалтир в световната култура. Отражение на псаломската поезия намираме в класическата литература, например в творчеството на Александър Пушкин. В християнското изкуство има се предвид изобразяването на цар Давид като светец и на арфата Давидова. В музиката, например, трогателните православни композиции на Ведел, Покаяние отверзи ми двери по псалом 50, На реках вавилонских по псалом 136 и други. Операта на Верди, Набуко по същия псалом. Но най-вече за вярващото човешко сърце, религиозните химни от Давидовия псалтир са духовен хляб и сила за всеки ден, според размислите над псалтира от свети Атанасий Велики. В псалмите е залегнало завещанието, което Божието Слово отправя към третото хилядолетие. Човекът до нас е наш брат или наша сестра. И затова към тях трябва да пристъпваме като към Божий олтар. Светът около нас е крехък и ние трябва да се докосваме до него с псаломска молитва, с християнска любов. Ето, чрез тази аудиокасета, с която разполагате и която предстои да прослушате, уважаеми слушатели, на вашето внимание се предлага тъкмо това библейско благовестие на псалтира, претворено чрез художественото слово и изпълнението на драматичната актриса Венета Кънчева, лауреат на национални рецитаторски конкурси. Всъщност, тази псаломска красота е адресирана към всички, които искрено жадуват за светлина свише
и които желаят да проникнат в тайните на Божественото откровение. Не нам, Господи, не нам, а на Твоето име дай слава, заради Твоята милост и заради Твоята истина, според Псалом 113. Амин. Псалом 1. Псалом Давидов. Блажен е оне човек, който не отива в събранието на нечестивци, в пътя на грешници не стои и в сборището на развратители не седи. А в закона на Господа е волята му, и върху неговия закон той размишлява денем и нощем. И ще бъде той като дърво посадено край водни потоци, което дава плода си в свое време и чието лист не вехне. И във всичко, що върши, ще успее. Не тъй са нечестивците, не тъй, но те са като прах, що вятърът измита от земното лице. Затова нечестивците не ще устоят на съда и грешниците в събранието на праведните. Защото Господ знае пътя на праведните, а пътят на нечестивците ще погине. Псалом 8. На началника на хора. На гетско свирало. Псалом Давидов. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цяла земя! Твоята слава се простира по-горе от небесата. И с устата на младенци и кърмачета Ти си стъкмил похвала, за да засрамиш Твоите врагове, да направиш да млъкне враг и мъстител. Кога гледам Твоите небеса, дело на Твоите пръсти, месечината и звездите, които си поставил, казвам си: що е човек, да го помниш, и син човечески, да го спохождаш? Понизил си го с малко нещо спроти ангелите, със слава и чест си го увенчал. Поставил си го владетел на делата на Твоите ръце, всичко си покорил под нозете му. Овци и волове всички, а също и зверовете полски, птици небесни и риби морски, всичко, що преминава морските пътища. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цяла земя! Псалом 18. На началника на хора. Псалом Давидов. Небесата проповядват славата на Бога и за делата на ръцете му възвестяват твърдта. Ден на ден реч предава и нощ на нощ знание открива. Няма език и няма наречие, дето не би се чувал техния глас. Техният звук се носи по цяла земя и техните думи до краищата на вселената. В тях той е поставил жилище за слънцето. И той излиза като жених из брачния си чертог, радва се като изполин да измине пътя си. От края на небесата е изходът му и шествието му до другия им край, и от неговата топлина нищо се не укрива. Законът на Господа е съвършен, укрепява душата. Откровението Господне е вярно, простите прави мъдри. Господните повеления са праведни, веселят сърцето. Господнята заповед е светла, просветлява очите. Страхът Господен е чист, пребъдва навеки. Съдбите Господни са истина,
всички са праведни. Те са по-желани от злато и дори от множество чисто злато, по-сладки от мед и капки от вощен мед. И твоят раб бива опазван от тях. В тяхното спазване е великата награда. Кой ще съгледа своите грешки? От моите тайни грехове ме очисти и от умишлените удържи раба си, за да ме не обладаят. Тогава аз ще бъда непорочен и чист от голямо развращение. Думите на устата ми и помислите на сърцето ми да бъдат благоугодни пред Тебе, Господи, крепост моя и избавителю мой. Псалом 23. Псалом Давидов. В първия ден на седмицата. Господня е земята и онова, що я изпълня, вселената и всичко, що живее в нея. Защото Той я основа върху морета и върху реки я утвърди. Кой ще възлезе на планината Господня, или кой ще застане на Неговото свето място? Оня, чието ръце са невинни и сърцето чисто, който не се е клял в душата си на празно и не е споменавал лъжливо името Господне пред ближния си. Той ще получи благословение от Господа и милост от Бога, своя Спасител. Такъв е родът на ония, които го търсят Твоето лице, Боже Яковов. Подигнете порти горнището си, подигнете се вечни порти и ще влезе царят на славата. Кой е тоя цар на славата? Крепкият и силният Господ, силният на война Господ. Подигнете порти горнището си, подигнете се вечни порти и ще влезе царят на славата. Кой е тоя цар на славата? Господ на силите. Той е цар на славата. Псалом 32. Псалом Давидов. Радвайте се, праведници, в Господа. На праведници прилича да славословят. Славете Господа с гусли, пейте му с десетострунен псалтир. Пейте му нова песен, пейте му стройно, с възклицание, защото словото на Господа е право и всичките му дела са верни. Той обича правда и съд. С милост Господня е пълна земята. Чрез словото на Господа са сътворени небесата и чрез духа на устата му цялото им воинство. Той събра като на купища морските води, бездните тури в клетове. Нека се бои от Господа цяла земя, да треперят пред Него всички, които живеят във вселената. Защото Той рече и всичко стана. Той заповяда и всичко се яви.
Господ разрушава кроежите на езичниците, унищожава заговорите на народите, унищожава кроежите на князете. А решението на Господа пребъдва навеки. Мислите на сърцето му пребъдват от рода в род. Блажен оня народ, комуто Господ е Бог, и племето, което си е Той избрал за наследие. От небесата гледа Господ, вижда всички синове човешки. От престола, на който седи, гледа на всички, които живеят по земята. На всички тях Той е създал сърцата и вниква във всички техни дела. Не се спасява цар с много войска. Голямата сила не ще защити изполина. Ненадежден е конят за спасяване, с голямата си сила не ще избави. Ето, окото на Господа е над ония, които му се боят и които се уповават на милостта му, че Той ще спаси душата им от смърт и във време на глад ще ги прехрани. Нашата душа се уповава на Господа. Той е наша помощ и наша защита. За Него се весели сърцето ни, защото на Неговото свето име се уповаваме. Да бъде милостта Ти над нас, Господи, според както Ти се уповаваме. Псалом 50 на началника на хора. Псалом Давидов, когато идва при него пророк Натан, след като Давид беше влязъл при Вирсавия. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост изглади беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Пораси ме с исоп и ще бъда чист, умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие и ще се зарадват костите от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето си и светия Твой дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвестят Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжения не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено, Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион, по Твоето благоволение, въздигни стените Иерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Псалом 62. Псалом на Давид,
когато беше в Иудейската пустиня. Боже, Ти си Бог мой, Тебе търся от ранни зори. За Тебе жадува душата ми, за Тебе чезне плътта ми в земя пуста, изсъхнала и безводна. За да видя Твоята сила и Твоята слава, както Те видях в светилището. Защото Твоята милост е по-добра от живота. Устата ми ще Те възхвалят. Тъй ще Те благославям в живота си, в Твое име ще дигна ръцете си. Като с тлъстина издървено масло се насища душата ми, и с радостен глас Те възхвалят устата ми. Кога си спомня за Тебе на леглото си, размислям за Тебе през нощните стражи, защото Ти си моя помощ и под сянката на Твоите криле ще се зарадвам. Към Тебе се привърза душата ми, Твоята десница ме поддържа. А ония, които търсят да погубят душата ми, ще слязат в земната преизподня. Ще бъдат поразени с силата на меча, ще станат плячка на лисиците. А царят ще се зарадва в Бога. Ще бъде възхвален всеки, който се кълне в Него, защото ще се затворят устата на уния, които говорят неправда. Псалом 83 на началника на хора, на Гетско свирало, от Кореевите синове. Колко са мили Твоите жилища, Господи на силите! Копнее душата ми и чезне за Господните двори. Сърцето ми и плътта ми с възторг се стремят към живия Бог. И птичка си намира жилище, и лястовица гнездо, дето да положи пилците си при Твоите олтари, Господи на силите, Царю мой и Боже мой. Блажени, които живеят в дома Ти, те непрестанно ще Те хвалят. Блажен човек, чиято сила е в Тебе и чието пътеки в сърцето са насочени към Тебе. Като преминават долината на плача, те намират извори в нея и дъжд я покрива с благословия. Минават от сила в сила, явяват се пред Бога на Сион. Господи, Боже на силите, чуй молитвата ми, послушай, Боже Яковов. Боже, наш защитниче, надникни и милостно погледни лицето на Твоя помазаник, защото един ден в Твоите двори е по-добър от 1000 дни. Желая по-добре да бъда при прага на Божия дом, отколкото да живея в шатрите на нечестието. Защото Господ Бог е слънце и щит, Господ дава благодат и слава. Той не лишава от блага уния, които ходят непорочно. Господи на силите, блажен оня човек, който се уповава на Тебе.
Псалом 87. Песен. Псалом от Кореевите синове на началника на хора на Махалат за пеене. Учение на Еман Езрахит. Господи Боже на моето спасение, денем и нощем викам пред Тебе. Да влезе пред Твоето лице молитвата ми, наклони ухото си към молбата ми, защото душата ми се насити на нещастия и животът ми се приближи до преизподнята. Аз се сравнявах с ония, които слизат в гроб. Станах като човек без сила, хвърлен между мъртвите, като убитите, които лежат в гроба, за които ти вече си не спомняш и които са отблъснати от твоята ръка. Ти ме тури в подземен ров, в мрак, в бездна. Натегна върху ми твоята ярост и с всичките си вълни ти ме порази. Ти отдалечи от мене моите познати, направи ме отвратителен за тях, затворен съм и не мога да изляза. Окото ми се умори от тъга. Цял ден виках към Тебе, Господи, протягах ръце към Тебе. Нима над мъртви ще направиш чудо, нима мъртвите ще станат и ще Те славят, или в гроба ще бъде проповядвана Твоята милост и Твоята истина в мястото на тлението. Нима в тъмата ще познаят Твоите чудеса и в земята на забравата Твоята правда. Но аз викам към Тебе, Господи, и сутрин рано молитвата ми Те изпреваря. Защо, Господи, отблъсваш душата ми и криеш лицето си от мене? Аз съм нещастен и от младини се тупя. Нося Твоите ужаси и изнемогвам. Над мене се пренесе Твоята ярост. Твоите заплахи ме сломиха. Всеки ден ме окръжават като вода. Всички заедно ме обсаждат. Ти отдалече от мене приятели и близки. Моите познати се не виждат. Псалом 90. Хвалебна песен Давидова. Който живее под покрива на Всевишния, той обитава под сянката на Всемогъщия. И казва на Господа: Ти си мое прибежище, защита моя, Бог мой, комуто се уповавам. Той ще те избави от примка на ловец, от изтребителна пораза. С перата си ще те усеми и под крилете му ще бъдеш на безопасно. Щит и ограда е неговата истина. Няма да се оплашиш от ужасите нощем, от стрелата, която лети денем, от ходещата в темата язва, от заразата, която опустошава попладне. До тебе ще паднат 1000 и 10 000 те поддясно, но до тебе няма да се приближи. Само ще гледаш с очите си и ще виждаш отплатата на нечестивците. Защото ти каза: Господ е мое упование, Всевишния си избрал за твое прибежище. Зло няма да ти се случи и язва няма да се приближи до твоето жилище. Защото ще заповяда на ангелите си за тебе, да те опазват във всички твои пътища. Ще те понесат на ръце, да се не спънеш о камък с ногата си. А спида и Василиск ще настъпиш, лъв и змей ще тъпчеш. Задето той ме възлюби, ще го избавя, ще го защитя, защото позна името ми. Ще повика към мене и ще го чуя,
С него съм в скърби, ще го избавя и ще го прославя. Ще го наситя с дълги дни и ще му явя моето спасение. Псалом 102. Псалом Давидов. Благославяй, душо моя, Господа, и цялата моя вътрешност да благославя Неговото свето име. Благославяй, душо моя, Господа, и не забравяй ни едно от Неговите благодеяния. Той прощава всички твои беззакония, изцелява всички твои недъзи, избави от гроб твоя живот, увенчава те с милост и щедрости. Насища с блага твоето желание, подновява се като на орел твоята младост. Господ дава правда и съд на всички обидени. Той показа своите пътища на Моисей, на Израилевите синове своите дела. Щедър и милостив е Господ, дълготърпелив и много милостив. Той се не гневи до край, нито се вечно сърди. Той не ни стори според нашите беззакония и не ни въздаде според нашите грехове. Защото колкото е високо небето над земята, толкова е велика милостта на Господа към ония, които се боят от Него. Колкото е далече изток от запад, толкова е отдалечил Той от нас нашите беззакония. Както баща милува синове, тъй Господ милува ония, които му се боят. Защото Той знае нашия състав, помни, че ние сме пръст. Дните на човека са като трева, като полски цвят, тъй цъфти той. Понесе се над него вятърът и няма го, и мястото му вече го не познава. А милостта на Господа е от века и до века към ония, които му се боят. И правдата му е върху синовете на синовете, които пазят завета му и помнят заповедите му, за да ги изпълняват. Господ е поставил своя престол на небесата и царството му всичко обладава. Благославяйте Господа всички ангели Негови, крепки по сила, които изпълнявате Неговата дума, като слушате гласа на Словото му. Благославяйте Господа всички Негови воинства, Негови служители, които изпълнявате волята му. Благославяйте Господа всички Негови дела по всички места на Неговото владичество. Благославяй, душо моя, Господа! Псалом 103. Псалом Давидов за сътворението на света. Благославяй, душо моя, Господа! Господи Боже мой, Ти си дивно велик, със слава и величие си облечен. Ти се обличаш със светлина като с дреха, простираш небесата като шатра,
Ти градиш над водите твоите горни чертози, правиш облаците своя колесница, шестваш върху ветрени криле. Ти правиш ветровете свои ангели, огнените пламъци свои служители. Ти си поставил земята на твърди основи, тя няма да се поклати навеки. Покрил си я с бездна като с дреха, води стоят на планините. От твоята заплаха те бягат, от гласа на твоя гръм бърже отминават. Възлизат по планини, слизат в долини, на място, което си им определил. Ти си турил предел, който няма да преминат и няма да се върнат да покрият земята. Ти прати извори в долините, между планини текат води. Поят всички полски зверове, дивите осли утоляват жаждата си. При тях обитават птици небесни и сред клоните издават глас. Ти поиш планините от своите височини, с плодовете на твоите дела се насища земята. Ти правиш да расте трева за добитъка и злак за полза на човека, за да произведеш из земята храна, и вино, което весели сърцето на човека, и дървено масло, от което блещи лицето му, и хляб, който укрепява сърцето на човека. Насищат се дърветата Господни, кедрите ливански, които той наседи. По тях птици си правят гнезда, елите са жилище на щъркелите, високите планини на сърните, каменните скали обежище на зайците. Той направи луната да определя времената, слънцето знае своя заник. Ти простираш тъмата и става нощ. През нея ходят всички горски зверове. Лъвовете рикат за плячка и искат от Бога храна за себе си. Изгрява слънцето и те се събират и лягат в своите леговища. Човек отива по делата си и по своя работа до вечерта. Черта. Колко са многобройни делата ти, Господи! Всичко си направил премъдро. Земята е пълна с твои произведения. А това велико и пространно море, там има безброй влечуги, малки и големи животни. Там плават кораби, там е оня Левиатан, който си създал да играе в него. Всички те от тебе чакат да им дадеш храната, о време. Даваш им, приемат. Отваряш ръката си, насищат се с благо. Скриваш лицето си, объркват се. Отнимаш духа им, умират и в праста си се връщат. Пратиш духа си, създават се и ти подновяваш лицето на земята. Да бъде Господу слава навеки, да се весели Господ за делата си. Погледне към земята и тя се тресе, допре се до планините и те димят. Ще пея Господу през всичкия си живот. Ще пея на моя Бог, докле съществувам. Нека му бъде благоприятна моята песен, ще се веселя в Господа. Да изчезнат грешниците от земята и да няма вече беззаконници. Благославяй, душо моя, Господа! Алилуя! Из Псалом 118. Алилуя! Блажени непорочните в пътя си, които ходят по закона Господен. Блажени, които пазят откровенията на Бога и от все сърце го търсят. Как момък ще запази в чистота пътя си, като пази себе си според Твоето слово? Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Странник съм на земята, не скривай от мене Твоите заповеди. Изнори се душата ми да желая Твоите съдби във всяко време. Господи,
Посочи ми пътя на Твоите устави и ще се държа о него до край. Вразуми ме и ще спазвам Твоя закон и ще го пазя от все сърце. Твоето слово, Господи, е навеки утвърдено на небесата. Твоето слово е светило за ногата ми и светлина за пътеката ми. Господи, жадувам за Твоето спасение и Твоят закон е моя утеха. Псалом 136. При реките вавилонски, там седяхме и плачехме, кога си спомняхме за Сион. На върбите сред Вавилон окачихме нашите арфи. Там нашите пленители искаха от нас песни и нашите притеснители веселие. Попейте ни песни сионски. Как да пеем Господня песен на чужда земя? Ако те забравя, Иерусалиме, нека ме забрави десницата ми. Нека прилепне езикът ми у непцето ми, ако те не помня. Ако не поставя Иерусалим начело на моето веселие. Припомни, Господи, на Едомовите синове деня на Иерусалим, когато те думаха: разрушавайте, разрушавайте до основите му. Дъще вавилонска, опустошителко, блажен, който ти отплати за той, що си нам сторила. Блажен, който вземе и разбие о камък твоите младенци. Псалом 141. Учение на Давид. Неговата молитва, когато беше в пещерата. С гласа си викнах към Господа, с гласа си се Господу помолих. Излях пред Него молбата си, скръбта си не му открих. Когато изнемогваше духът ми, Ти знаеше моята пътека. На пътя, по който ходих, те скришно примки ми поставиха. Гледам надясно и виждам, че никой ме не признава. Няма убежище за мене, никой се не грижи за душата ми. Викнах към Тебе, Господи, и казах: Ти си мое прибежище и мой дял в земята на живите. Чуй моите вопли, защото твърде изнемогнах. Избави ме от моите гонители, защото те са по-силни от мене. Изведи от тъмница душата ми, за да славя Твоето име. Около мене ще се съберат праведните, когато ми сториш благодеяние. Псалом 142. Псалом от Давид, когато беше преследван от сина си Авесалом. Господи, чуй молитвата ми, послушай молбата ми по Твоята истина, чуй ме по Твоята правда и не влизай в съд с Твоя раб, защото пред Тебе няма да се оправдае нито един от живите. Врагът преследва душата ми, натъпка в земята живота ми, принуди ме да живея в тъма като отдавна умрелите. И отпадна в мене духът ми, онемя в мене сърцето ми. Спомням си за стародавните дни, размишлявам за всички Твои дела, разсъждавам за делата на Твоите ръце. Простирам към Тебе ръце, душата ми е към Тебе като жадна земя. Чуй ме по-скоро, Господи, духът ми изнемогва.
Не скривай лицето си от мене, за да не се уподобя на уния, които слизат в гроб. Дай ми да чуя рано Твоята милост, защото на Тебе се уповавам, Господи. Посочи ми, Господи, пътя, по който да вървя, защото към Тебе възнасям душата си. Избави ме, Господи, от моите врагове. Към Тебе прибягвам. Научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог. Твоят благ дух да ме води в земята на правдата. Заради Твоето име, Господи, оживи ме. Заради Твоята правда избави от напаст душата ми. И по Твоята милост изтреби враговете ми и погуби всички, които угнетяват душата ми, защото аз съм Твой раб. Псалом 148. Алилуия! Хвалете Господа от небесата, хвалете Го във висините, хвалете Го всички Негови ангели, хвалете Го всички Негови воинства, хвалете Го слънце и луно, хвалете Го всички блестящи звезди, хвалете Го небеса на небесата и води, които сте по-високо от небесата. Нека хвалят името на Господа, защото Той каза и се създадоха, заповяда и се сътвориха. Постави ги за вечни векове, даде наредби, които няма да се нарушат. Хвалете Господа от земята, вие големи риби и всички бездни, огън и град, сняг и мъгла, и ти бурни ветре, който изпълняваш словото му. Планини и всички хълмове, плодородни дървета и всички кедри, зверове и всеки добитък, влечуги и птици крилати, земни царе и всички народи, князе и всички земни съдии, момци и девойки, старци и деца. Всички да хвалят името на Господа, защото само Неговото име е възвеличено, Неговата слава е на небесата и на земята. Той въздигна рога на своя народ, славата на всички свои светии, на синовете Израилеви, близкия нему народ. Алилуия! Псалом 150. Алилуия! Хвалете Бога в Неговата светиня, хвалете Го в крепостта на силата Му, хвалете Го поради Неговото могъщество, хвалете Го поради голямото Му величие. Хвалете Го с тръбен звук, хвалете Го с псалтир и гусли, хвалете Го с тимпан и хора, хвалете Го с струни и органи, хвалете Го с звучни кимвали, хвалете Го с кимвали гръмогласни. Всичко, що диша, да хвали Господа. Алилуия!